не можеш да си мериш чашките, няма да пиеш и да се излагаш. Аз не съм дошла да ти гледам простотиите на тебе. Аз съм, защото слушам, ама както и да те слушам пак. Като ти сритам два шута в газа, ще ми станеш на индианка и половина. Да не забравиш, моля си. Алкохоличка. Ей, знаеш какво ще кажа? Хеш не ми ейкай. Само да ти кажа нещо. Много си малка да ми ейкаш. Само да ти кажа нещо. Нищо не ми казвай. Нищо не ми казвай. Срещу мене ще те съдя, миличка. Съди се себе си първо. Обяснявам ти, че Не желая да разговарям с тебе, бе. Алкохолиците. Я по-внимателно с дубите, ей. Алкохоличка сте, цяла България те видя. Добре. Аз им казвам, сбийте се набързо и да мини, ама... Тя поне носи на бой. Я внимавай, защото това ми е тема, която да не отнесеш ти на бой. Ти внимавай, че аз не съм ти наливала в устата. Еми, добре, била съм притеснена, затова съм пила. Какъв ти е проблема на тебе? Ама ти сега си притеснена, донеси и бутилките с уискито. Я не ми знае много, че като ли с тази вода ще... Я ме ливни, че като те сритам от сутринта ще ми станеш на индианка и на колбойка. Ще им се не видят алкохолиците заради тебе, нашия бранш. Нали знаеш много добре? Затова е нарицателно. Да. Би два шамара, нали поне можеш да ги правиш тия работи. Аз при работа. Ами айде. Аз нямам проблем. Аз нямам проблем. С нощи трябваше да се оправиш с нея. Не ми викай. Така че не ми обяснява, моля се, ненормално. Айде. Ненормалната си ти алкохоличка. Аз не ходя да предлагам бракове на борцовболици, психични, болните да са на четвърти километър, аз знам какво правя тук. Алкохоличка. Още един път ме наречи, така ще ти свършат очилата и момичице.